Регионалният исторически музей в Стара Загора отвори врати при стриктно спазване на противоепидемичните мерки. В музейните обекти е направена обща дезинфекция и се влиза само с маска. Ще се допускат до 3 посетители едновременно, които трябва да спазват необходимата дистанция. Ще ни дезинфекцираме навсякъде. Имаме поставки с дезинфектант, с термометър за безконтактно премерване на температура и пътечки пред всички входове, където се дезинфекцират при всеки 2 часа. Във всички музеи и галерии посещенията през изминалата година са намалели значително заради пандемията. В къщата на Калиопа в Русе през 2020 година е отчетен близо 80% спад на посетители. Надяваме се така тази инерция на непосещаемост да отмине, да има все пак някакъв интерес и въпреки, че работим с капацитет 30%. Това все пак дава възможност хората да дойдат, да се поддържа интереса и съответно да има и някакви приходи за нас. Заради пандемията много от галериите са преминали в онлайн режим на работа. Продължават продажбите основно по интернет. Изпреварвайки днешните събития, направихме сайт, с който представяме всяка една изложба. Значи всеки месец ние представяме една скулптурна, една живописна изложба и освен това представяме и някои автори. Интересът от нашия сайт е много по-голям, отколкото преди пандемията. Театрите продължават да работят при същите условия, каквито и досега. Остава забрана за провеждане на останалите културни и развлекателни мероприятия.